Здравейте, аз съм Криси, добре дошли в моя канал и в едно ново видео, което ще бъде разопаковане. Престраших се да си поръчам от сайта приложението Temu, не съм сигурна къде е ударението. Дълго време се чудих дали да го изпробвам, до сега съм си поръчвала само от AliExpress, но там нещо много бавно идваха продуктите и бях чувала, че от Temu пристигат за 2 седмици, даже може би по-малко, и реших да пробвам. Ето я, пратката наистина дойде бързо, със сигурност беше под 2 седмици, не съм сигурна точно колко дни. Много е удобно, защото идва в тези автоматите, които са кутии, има ги по бензиностанции, молове, BoxNow се казват, където можеш по всяко време, реално на денонощето, да отидеш просто с пин-код, който са ти изпратили, да си събереш пратката. Минусът е, че седят само 48 часа там. Така че, ако нали, не се намираш в града, а си някъде на почивка, може, трябва да помолиш някой друг да ти ги вземе. Наистина, времевия прозорец е доста мъничок от 48 часа, сравнено с почтата или куриер. В куриер ще седят 7 работни дни, ако не се лъжа. Но съм доволна, че дойде бързо, да видим всъщност и какво е качеството на продуктите, защото съм малко скептично настроена, но нека видим. Така, поръчала съм си някои хелуински неща, защото предстои, искам да си украся. Така, я да питим. Първото нещо, мисля, че това е изтривалката за обувки, точно за пред вратата. Я да питим. Добре изглежда, но мисля, че не за предходната врата, а по-скоро може би за предбанята, защото е доста тъничка. Ето така изглежда. Много е сладка, но ето, вижте и отзад. Наистина е доста, доста тънка. Ще видим дали ще я сложа на входната врата. Но ми харесва като големина и като картинка, така че тук може би от 1 до 10 бих дала като качество, може би 6. Така, продължаваме. Има няколко доста дребни неща. Надявам се да фокусира добре, за да ги видите, но хайде да минем през по-големите. Тук има една табелка. Ето така изглежда. На нея пише Library. Метална е, което одобрявам. Не се огъва лесно и изглежда като такъв стар, малко старовремски знак, вижте. Доста ми харесва. Има място тук дупчици, за да си сложите връбчици, ако искате да си я закачите. Някъде, но аз мисля да си я сложа просто така на рафта. На това, може би бих му дала 9 от 10, доста ми харесва. Продължаваме с още една табелка. Тази е дървена. Като тази, ето така изглежда, много е симпатична, есенна, пише Welcome Autumn и тук с тиквичката и с листата е много готино, като тази си идва и с връвчица. Тук отгоре има 2 дупчици, може да си сложите тази, мисля да отида на входната врата. След това имаме, това е много сладко, уоу, ма те са супер много! Сега ще покажа какво всъщност е това. Това го взех за децата в училище, за да им направя като малки изненадки за Хелуин. Значи това са едни малки духчета. Картонени са. Като ето тук по средата има едни цепнатинки. Идеята е да се пъхне близалчица вътре и тя да идва просто в готина опаковка духче, като това е идеята ми за, за лакомство, което да им подаря. То ще е преди Хелуин, защото мисля, че май тогава сме някаква есенна ваканция, но вижте колко са много. Те наистина са, не знам, 50 да са. О, много ми харесва. Супер сладки са, на малчевците също доста ще им хареса.
Те много обичат, като повечето деца, харесват Хелоуин като празник. Ние не им разрешаваме да се обличат в училище с някакви костюми, но на мен ми се иска нещо малко лакомство да им дам, винаги се радват. След това имаме едни малки черепчета за декорация, които изглеждат доста автентично. Сега ще ви извадя един, за да го видите. Мисля да ги сложа просто така в чиника, където имам разни тиквички и други неща за украса. Ох, той е много малък. А, ето, вижте се. Доста добре са го направили. Харесва ми, че въпреки, че е малък, всъщност има доста детайли. Браво! Това много ми харесва. Пак 9 от 10, а на духчетата, картоните за близалки, определено 10 от 10 им давам. След това още две доста мънички неща. Едното е като пинче брошка. Доста е симпатично. Много ми хареса. Нямам търпение да си го сложа. Е, така изглежда. Духче с тиквичка. Много е сладко. Одобрявам 10 от 10. А другото дребно нещо, което ми е много интересно, дали изобщо ще стане да работи, е ето тази обица. Като всъщност тя не е за дупка, а е просто като халкичка и се захваща горе за ухото. Ще видим, ще я пробвам по-късно дали ще стане. Продължаваме с едно пакетче с картонени прилепчета в различна големина са, като тях си ги взех, за да мога покрай секцията с книгите да си залепя, защото, честно казано, не ми се занимаваше да изрязвам. Прилепи се режат трудно, особено ако искаш, нали, да се виждат хубаво острите им крила. Доста е трудно. Какво още хелоуинско? Това не съм сигурна какво е. Имам съмнение, че е за масата, защото бях поръчала. То не е покривка, не знам как се води. Реално си го поставиш, то е по средата на масата, върви една като дълга лента. Да, точно това е. Ето, вижте, то е реално не е много широко, не е пълна покривка, но е доста дълго. Харесва ми, материята е плътна, самите паяжини изглеждат доста добре. Одобрявам, може би 8 от 10 бих дала на това, харесва ми. И има две неща, които не са хелоуински. Едното е за сестра ми, просто малка сладка обувалка, защото тя много трудно си обува обувките и тази може да си я носи просто в чантата, така че съм и взела. И нещо друго за нея, което да изпробва дали работи, е ето този уред, който всъщност е уред за рисуване на очна линия. Ако си с две леви ръце, да се опиташ, ето така, да се опиташ да си я направиш малко по-равномерна. Честно казвам си, нямам идея дали това ще работи. Ема ще каже, да отива за подарък за нея. И последното нещо, толкова се вълнувам за това и искрено се надявам да е хубаво, за да мога да си поръчам още едно. Не смеех да си поръчам две, защото не знаех точно какво качество ще дойде. Така изглежда, опаковано е доста добре в доста малко пликче. Ми харесва, че тук отдолу си е напълно затворено. Това всъщност е едно одеялце, хелоуинско, както се вижда. Нека го отворим. Стискам паци, моля те да е хубаво, моля те да е мекичко. Добре, така, напипане е мекичко. Единственото, което малко странно, вижте, все едно картинката не е достатъчно плътна. Не знам дали се вижда добре. Сега като го отворя, ще преценя от разпънато. Сега ще ви покажа по-отблизо.
Ето го и малко разпънато. Самите картинки много ми харесват, сладурски са, но, както ви казах, вижте, изглежда точно все едно не е достатъчно, достатъчно добре щамповано. Тук, където е черното, много си личи бялото отдолу. И реално не е хипер голямо. Не става да си завиеш тук, както съм на футюйла, става да си завия краката. Общо взето, но не мога, ако легна, да се завиям цялата, така че ако искам за цяло дяло, трябва да си взема по-голямо. Причината според мен отгоре да не се вижда толкова добре рисунката е, защото принципно самото дяло е бяло отдолу и най-вероятно просто си прозира повече бялото, но е много мекичко. Нямам търпение да си го изпера и да дойде септември месец, за да мога да си го сложа тук на футюйлчето. В момента е просто едно синьо одеялце морско, но ще си поръчам и второ одеяло, просто ще си поръчам по-голямо, за да мога да се завивам и изцяло с него. На това одеялце бих му дала, може би, не знам, 7 от 10, защото като качество ми харесва. Допада ми, не беше особено скъпо, мисля, че под 20 лева беше, ако не се лъжа, и картинката си ми харесва. Това беше от мен. Интересно ми е дали подобен тип видеа ви допада. Пишете ми отдолу в коментарите дали ви е любопитно да ви показвам, когато си поръчвам разни неща, било то от Temu или от някъде другаде. Нали, аз не си поръчвам козметика или някакви такива неща. Обикновено са канцеларски неща, нещо за дома, за украса и така нататък. Така че дайте ми обратна връзка отдолу в коментарите, какво е вашето мнение и ще се видим отново в следващото видео. Чао!